съграждани, знам, че много от вас останаха неотговорени въпроси защо бях отстранен от БСП и защо се кандидатирам за кмет на София, и за това бих искал днес да отговоря. Казвам се Георги Кадиев, роден съм в Бургас, завършил немската гимназия в Бургас. След това Института по международни отношения в Москва с виетнамски език, специализация Виетнам, Лаос, Камбоджа. И ако нямаше промени, днес вероятно щях да марширувам по плаца на българското посолство в Ханой. След това завърших втора магистратура, дипломатически науки в Лестър Юниверсити в Великобритания и трета магистратура, публична администрация в Кенеди School of Government, Харвард Юниверсити в Съединените щати. Правил съм 6-месечна специализация в немския Бундестаг, работил съм в Харвардския институт за международно развитие, бил съм изпълнителен директор на 2 международни компании, 4 години от живота ми минаха във Варшава, работейки за една от тях, и от 10 години насам се занимавам с политика. Говоря английски, немски, руски, полски и частично виетнамски, който съм позабравил след толкова много години. В днешно време дясното и лявото не са това, което бяха преди 100 години. До голяма степен много от политиките се предпокриват. Дясното прави социална политика, лявото прави финансова политика и бюджетна политика. Затова аз бих искал с действията си, с това, че считам себе си за модерен политик, политик от ново поколение, да накараме хората да повярват отново в тази професия. През годините видях много хубави неща, които бяха свършени от БСП. Видях и много неща, които не ми харесаха. Никога не ги подминах, никога не се скрих, никога не се изплаших от това, че ще застана срещу статуквото. Гласувах срещу казуса Пеевски и измих до голяма степен лицето на БСП по този начин. Напуснах правителството на Сергей Станишев заради тогавашния финансов министър, неразбирателствата ми с него и откровено корупционни практики в Министерството на финансите. 6 години бях общински съветник в Столична община, силна опозиция, надявам се оценена, на управлението на ГЕРБ в Столична община. Успях да прокарам добри закони в парламента. Закона за ограничаване на лихвите на бързите кредити беше една малка революция, която направихме. В Столична община успях, освен да се стигне до уволнението на районни кметове, на район Изгрев, на район Витоша, на изпълнителния директор на Софийски имоти, всички от тях злоупотребили по някакъв начин с общински пари. Успях да прокарам и хубави неща. Например, строителството на фитнес стрит площадки в София, което се случи след мой доклад и отпуснат бюджет от Столичния общински съвет. Никога не станах част от статуквото в БСП. Това статукво никога не успя да ме асимилира. За съжаление и аз не успях да променя статуквото. И някакси естествено, след толкова много време, се разделихме. Считам себе си за човек, който винаги е в страни от общото русло, който има собствено мнение, който се опитва да налага модерна политика, и съм убеден, че много от вас са такива. Убеден съм, че ние можем да върнем доверието на обществото в политиците, да не се считат те за хора, които просто са дошли да откраднат, присвоят, уредят нещо за себе си, а да направят нещо общо за всички нас. Убеден съм, че София заслужава повече, заради вашите данъци, заради вашите такси, заради нервите, които губите в общинската администрация. Имам програмата, имам стратегията, имам екипа и всичко това ще покажа по време на кампанията. А какво харесвам в Йорданка Фандъкова, ще ви разкажа в следващото си видео.